Здравейте и добре дошли в още едно видео на Bulgarian Cars United. Аз съм Иван Нанков, а това е мястото, където си говорим за всичко свързано с автомобилите. Както виждате на фокус днес очевидно е този голям бял SUV от Volkswagen, с който ще ви запозная в детайли. Защо? Защото преди време ви бях обещал, че ще ви показвам интересни автомобили, които са в продажба в момента. Но такива автомобили могат да се намерят трудно, още по-малко са местата, които могат да гарантират за автомобилите, които продават. Затова се насочих към автокъща Royal 99, с които всъщност имам по-далечни отношения. В момента се установиха тук в Асеновград и те наистина могат да гарантират за това, което продават. За това как ще протичат ревютата в тези видеоклипове. Ще протичат с оценка на екстериора, състояние на интериора, пространство, функционалности, екстериорни пакети. Включително ще има пробно шофиране и ще се говори за конкретния двигател, с който идва тази кола, за да може да се запознаете възможно най-добре с автомобила и накрая ще има обща оценка. За разлика от Royal 99, съществуват търговци на автомобили, които имат проблем с това да споделят истината за същинското състояние на превозните средства, които продават. Поради тази причина се налага да съществуват и инструменти като Car Vertical, с чиято помощ сами да достигнете до заключението дали колата пред вас си заслужава. Всичко, от което имате нужда, е VIN номер на автомобила, който да поставите в сайта или приложението на Car Vertical, за да получите наличната информация в кратък, но ясен доклад. Проверката на колата се извършва за секунди, а това, което покаже тя, може да ви шокира. Извлича се информация от различни източници, които да удостоверят дали автомобилът не се издирва като краден. Това е особено важно, когато возилото е внесено отвън. Търсят се данни за последния известен пробег, на база които да сравните има ли разминаване в показанията. Извършва се проверка за правен и финансов статус, за да не скочите на автомобил с неясни утежнения покрай него. От секция повреди може да научите за предходни происшествия с автомобила и къде са се случили те. Ако имате късмет, ще се появят и снимки от момента на инцидента и предходното състояние, което ще е достатъчно красноречива информация. Затова, като зрители на Bulgarian Cars United, получавате 20% отстъпка за проверка на който и да е автомобил, от чието състояние се интересувате. Нужно е единствено да посетите връзката към Car Vertical, която ще откриете в описанието под това видео, или да използвате промокод BGCARS. Пред вас стои Volkswagen Touareg 3, с други думи най-актуалния и най-красив към средата на 2024 година Touareg, създаден от марката. Произвежда се от 2018 година насам, като през 2023 получи освежаване. Мострата пред вас е от 2019 година с 3-литров дизелов V6 двигател и 286 конски сили. Конкретната бройка е интересна, тъй като е закупена от първи собственик с гарантиран произход и пробег и този собственик е поръчал колата с интригуваща комбинация от екстериорни и интериорни екстри. Външно автомобилът е един от малкото, които сякаш предизвикват по-големи симпатии у мен преди фейслифта си, отколкото след него, тъй като преди обновяването този Touareg на практика изглежда като SUV версия на красивия Arteon и споделя с него много от характерните дизайнерски черти, а за мен Arteon е Volkswagen като никой друг. Докато след фейслифта изражението на Touareg отново приема типичните за марката по-изгладени и семпли контури. Изненадващото при тази кола е, че дели платформа с Audi Q7, Porsche Cayenne, Bentley Bentayga и Lamborghini Urus, но Touaregът е с най-компактни размери сред тях. Дължината му е 4,88 см, по-дълъг е с 8 см и по-широк с 4,4 см спрямо предното поколение, но от друга страна е с 106 кг по-лек.
От Volkswagen ориентират по-спортно не само визуалното представяне, но и поведението на пътя, като този Touareg има интересни оръжия в арсенала си. Сега по същество за колата. Първото и най-важно нещо е, че по екстериора няма забележки, а второто най-важно нещо е, че външно колата е топ оборудвана, що се касае до спортно елегантното представяне. Какво имам предвид? Стандартно фаровете, които приливат в радиаторната решетка, са LED, но при автомобила от видеото виждате опционалните матрични LED светлини с 128 индивидуални LED лампи, осигуряващи възможност фаровете да осветяват само определени части от пътя, без да заслепяват насрещния трафик. Между другото, така наречените динамични мигачи с каскадна визуализация на светлината от тях се предлагат единствено с матричните фарове. Стоповете също са LED. Този автомобил е оборудван с още два пакета, които го надграждат и открояват външно от стандартен Touareg. Предполагам, забелязахте буквичката R в предната решетка. Тя присъства и отстрани на калниците, както и на праговете в интериора, което подсказва, че автомобилът е R линия на оборудване. Набиващата се на очи изцяло черна радиаторна решетка, която подхожда толкова добре на белия цвят, показва, че дори R линията на оборудване е надградена с опционалния Black Style черен пакет. Пакетът R-Line е стилизиран с специално проектирани по-ниски брони и при него арките на калниците не са от черна пластмаса, а са боядисани в цвета на купето. R-Line завършва с 80% тонирани топлоизолационни стъкла от B колоната назад и сребристо анодизирани релси на покрива. При тази конкретна бройка е ламинирано и тонирано и предното стъкло. Тъй като тук е наличен Black Style пакетът, релсите на покрива са черни, в черен цвят са и корпусите на страничните огледала, радиаторната решетка, C-образните елементи около отворите в предната броня, хромираните елементи по купето като рамките около прозорците, както и 21-инчовите алуминиеви джанти Suzuka, които се предлагат опционално с този пакет. Принципно размерите на джанти са от 18 до 21 инча, като 22 инча джанти има единствено за същинския Touareg R. Като опция за екстериора се предлагат предни и задни калобрани, както и степенки под праговете за по-лесно качване в автомобила, но според мен тези неща абсолютно не подхождат на визията на тази кола, освен ако наистина не възнамерявате по-често да излизате извън пътя. Но ако това са целите ви, то трябва да забравите за вида на Touareg от видеото и да се насочите към най-малкия размер джанти, да се лишите от R линията на оборудване с по-ниските брони и да вземете бройка с черните пластмасови предпазни елементи по арките на калниците. За тази кола се предлага и офроуд пакет, който също е на лице в представения автомобил, както и специални режими на окачване и движение, за които ще ви споделя след малко. Предвид състоянието и това с какво разполага автомобилът, оценката ми за екстериора е 6 от 6 звезди. Насочвайки се към интериора през предната врата се вижда, че контрастът между черно и бяло продължава и навътре. Черен кожен салон с черен таван и светли наподобяващи алуминий елементи по таблото и вратите. Интересно впечатление прави прагът, когато отворите вратата, защото той е изравнен с пода и на практика няма нещо, което да бъде прескачано при влизането или излизането от автомобила. Винаги отчитам като плюс, когато долната част на вратите покрива изцяло праговете, за да се запазят чисти независимо как и къде сте шофирали. Седалките са R-Line, Ergo Comfort с 14 позиции на нагаждане и Vienna Leather. Вижда се, че нямат перфорация, което подсказва, че липсва вентилация, а е налично единствено отопление. Отопление има и за R-Line волана, който се регулира по височина и дълбочина. Лично аз на предната седалка се чувствам повече от добре, тъй като мястото и възможностите за персонализиране спрямо размерите ми са повече от достатъчни. И като височина, и като широчина. Електрическото управление на седалките може да се извършва и от меню през сензорния екран на инфотеймент системата, от надуване на страничната опора, през изнасяне на седалищната основа и 4 варианта за ломбална опора. Функцията за масаж спокойно може да бъде пренебрегната, тъй като и тук, както в някои други автомобили, не върши особена работа. Още една забележка може да се отправи към количеството пластмаса, което е използвано в по-ниските етажи на интериора, но като цяло усещането във вътрешността е много приятно както за окото, така и на допир, защото меки материали от по-висок клас има там, където ни е нужно. Да не споменаваме, че в колата е налично и предлагащото се като екстра амбиентно осветление с възможност за избор между 30 цвята. Изложението на таблото е приятно и с лека ориентация към водача.
Интересното тук е, че в разрез с добре похарчената сума за външния вид на това SUV, първият собственик е предпочел във вътрешността да има по-класическо изложение, тъй като зад волана имаме аналогови прибори за водача с по-малък дисплей вместо опционалния 12,3 инчов изцяло дигитален вариант. Положението е същото и при информационно-развлекателната система с цветен сензорен екран и диаметър 9,2 инча. Той отговаря на гласови команди за навигация и телефонни функции, също така разполага с управление с жестове за използване на различни менюта, които могат да бъдат активирани или деактивирани според нуждите. Но и тук не е предпочетена по-голямата 15-инчова опция. Има една много простичка причина за това и тя е, че при нея напълно отсъстват физически бутони и всичко се управлява от екрана, което не само по мое мнение е по-сложно и неинтуитивно. С двата по-големи екрана, това, което се явява като основно предимство, е по-изчистения вид, тъй като този за водача прилива в този по средата. Затова тук не съм склонен непременно да отчита като минус липсата на по-скъпите варианти. Подлакътникът е широк, но мястото под него не е особено просторно. В него ще откриете един USB порт. Пред него конзолата продължава с два въртящи се селектора за настройване на височината на окачването и режимите на движение. Напред са разположени две регулируеми поставки за чаши, бутон Auto Hold и бутон за електрическата ръчна спирачка, старт-стоп бутон, масивна ръкохватка за лоста на автоматичната скоростна кутия и завършваме с отделения скапак, под което ще откриете поставка за безжично зареждане на телефон и още един USB порт. Вижда се, че не присъства и огромният панорамен покрив, който също е по-скоро въпрос на предпочитание, отколкото на средства, тъй като автомобилът има достатъчно големи и добре разположени прозорци, за да не бъдете изолирани от естествена светлина в купето. Още две причини да се лишите от панорамния покрив са това, че той отнема част от височината в купето, което се усеща най-вече на задната седалка, а и стъклото тежи доста, което променя разпределението на масите, когато се намира толкова високо. Както виждате при ръста ми, който е малко над средния, нямам абсолютно никакви ограничения нито за краката, нито за главата ми. На задния подлакътник има още две поставки за чаши, но по-впечатляваща е гъвкавостта на пространството. Задната облегалка може да се дели на три части в съотношение 40-20-40 и има функция за регулиране на наклона. В основата на седалките отзад има и други ловчета, с които може да изместите част от седалката напред или цялата, в случай че имате нужда от повече багажно пространство. Дори при стегнане напред задна седалка отново мога да стоя нормално, което показва, че междуосието от 2,90 м има своя смисъл. А по-голямата изненада е, че дори да седна по средата, главата ми отново не стига до тавана. Независимо от това, тунела по средата е височък и трябва да разположите краката си от двете страни на него. Отляво и дясно на седалката има скрити под пластмасови капачета Isofix монтажни точки за детско столче. В нашата мостра на гърба на предния подлакътник разполагаме с поставка, а под нея с още два USB порта и извод за ток. Да, за съжаление, в летните жеги няма как да не отчетем липсата на 4-зонов контрол на климатика, който се предлага за този автомобил, с което дори на задния ред ще може да адаптирате температурата прецизно. Той върви в комбинация и с подгрев на задните седалищни места. Ето ни и пред голямата багажна врата, която се отваря без вълшебни думички, а електрически чрез натискане на бутон на дистанционното или чрез прокарване на крак под задната броня. Вратата се отваря порядъчно високо, а с нея автоматично се изправя и задната кора, за да ни улесни достъпа. Багажникът е с повече от задоволително пространство със своите 810 литра обем с изправена облегалка на задната седалка и 1800, когато тя е свалена. В багажника има още един 12 волтов порт, бутони за изваждане и прибиране на теглича, както и за управление на височината на задния мост при нужда от по-лесни товаро-разтоварни дейности или закачане на ремарке или каравана. Ще откриете и няколко куки за захващане, както и лостове за освобождаване на облегалката на задната седалка. Това, което ме впечатли, е размерът на амортисьорите, които се грижат за изправянето на тази голяма задна врата. Размерът им е сходен с такива по окачването на някои автомобили. В този случай не разполагаме с резервна гума под пода на багажното пространство, но принципно има място за такава. Предвид отличното състояние на интериора и всичко изброено, давам оценка на интериора 5,5 от 6 звезди, единствено поради липсата на вентилация на седалките и 4-зонов контрол на климата. Преминаваме към пробното шофиране и тук е мястото, където ще ви шашна с технологичния пакет, който е подбран за този Touareg. За да бъде пълно удоволствието от предвижването с едно SUV, има два важни фактора.
Първо, трябва да се противодейства на накланянето в завоите и високия център на тежестта. Втория фактор е възможността да се движите по по-груб терен, без лесно да достигнете лимита на превозното средство. За щастие, от Volkswagen предлагат всичко необходимо, за да попълните арсенала си. На практика може да изберете този автомобил с 4 вариации на окачване. Първото е стандартно, следва въздушно, което понижава купето с приблизително 25 мм, то предоставя профили на водача, които могат да подобрят динамиката на движение върху или извън пътя. Може автоматично да се самонивелира или по желание вие да повдигнете автомобила с до 7 см, което прави максималния просвет 258 мм, или да го понижите с до 4 см. Налице са екорежим за движение, комфортен, нормален, спортен, индивидуален, офроуд и специален офроуд режим на движение. Това, с което допълнително може да надградите изброеното, е завиващ заден мост, при който когато шофирате със скорост до 37 км в час, задните колела завиват обратно на предните по тъгъл от 5 градуса. По този начин диаметър на завой се понижава с 1 метър спрямо стандартния, който е 12,2 метра. Това помага изключително много при маневрирането в градска среда и тесни пространства. Над скорост от 37 км в час, задните гуми завиват в същата посока като предните, за да се подобри стабилността. На практика технологията е същата като For Control на Renault. Стигнахме до следващата разновидност на окачване, наречена професионален шаси пакет, който добавя електромеханични стабилизиращи щанги за преден и заден мост. Идеята на технологията е точно да противодейства на накланянето в зависимост от терена и начина на шофиране. Всичко се разпределя индивидуално от електронно управляван 48 волтов задвижващ мотор. Последното, с което може да надградите, е Off-Road пакет, който включва предна защита на дъното, увеличен резервоар за гориво до 90 литра и допълнителни Off-Road режими на шофиране. И познайте какво! Всичко, което изброих, е налично в колата, която шофирам, затова съм повече от приятно изненадан. Разбира се, стандартно е налична системата за перманентно задвижване на 4-те колела 4Motion, която непрекъснато регулира разпределението на мощността между предната и задна ос. Приблизително 70% от наличната мощност може да бъде насочена към предната ос и до 80% към задната ос, в зависимост от ситуацията на шофиране и пътната настилка. Естествено шофирам предимно в спортен режим, защото натурата ми е такава, а и живо се интересувам как стои в завоя един модерен SUV с технология против накланяне и трябва да ви кажа, че се справя много добре за размерите си и тегло от 2 тона. Забележка може да се отправи към начина на работа на автоматичната Tiptronic скоростна кутия с 8 предавки, тъй като в спортен режим при сериозно настъпване на педала на газта има леко забавяне преди да се случи подбора на по-ниска предавка. След това обаче мощността идва ударно и турбодизеловия V6 двигател с 286 конски сили демонстрира големия си въртящ момент от 600 Нм. Отново повтарям, че автомобилът е с тегло от 2 тона, а ускорението от 0 до 100 км в час се случва за 6,1 секунди. В същото време, по статистика, разходът на гориво в градски цикъл е малко над 8 литра, но дори и да има леко разминаване в реалността, за мен това отново е най-логичният избор на двигател в това поколение на Touareg. Баланс, с който не влизате в преразход за гориво и поддържане, но и не се лишавате от динамика. Ако не броим R-версията и дизеловия V8 с 422 конски сили, над този двигател стоят единствено жадните бензинови варианти с 340 и 380 конски сили, но те не предлагат нищо повече в динамично отношение. Колата от видеото е оборудвана с голям набор от асистенти за шофьора, които няма да успея да изброя, но може да се запознаете от обявата, която ще поставя отдолу в описанието на това видео. Част от тях са предна и задна камера, система за разпознаване на пътни знаци, система за наблюдаване на околността Front Assist, с функция City Emergency Braking и още много други. Но това, което сработва изключително добре, е комбинацията от круиз контрол и асистент за движение в ленти, който сам нанася корекции с волана и изглежда така, сякаш няма нужда от вашите ръце върху него. Същевременно разпознаването на пътни знаци отчита кога навлизате в зона с ограничение на скоростта и круиз контрола се адаптира спрямо това и данните от навигационната система. Отново, предвид състоянието и всичко вложено в конкретната кола, оценката ми за представяне няма как да бъде различна от 6, с което този автомобил е първият отличник, който имаме. Ако търсите кола от този клас, задължително обърнете внимание на Touareg трето поколение. Благодарение на автокъща Royal 99 и предоставения ми от тях изключителен екземпляр, в това видео ви показах защо си заслужава.
А към закупуването на този бял Touareg може да се насочите моментално и без замислене. Royal 99 са на пазара едва от няколко месеца, но са се заели с нелеката задача да пречупят мисленето на крайния потребител, като го убедят, че най-важното в автомобила не е възможно най-ниската му цена, а това той да има история, доказан произход и добро техническо състояние. Нещо, което и аз поделям напълно. Това беше всичко от мен за този епизод. Надявам се автомобила, който ви показах, да ви е направил приятно впечатление. Връзка към него може да откриете отдолу в описанието на този видеоклип. Очаквайте още ревюта от тук. Аз съм Иван Нанков. Харесвайте видеоклиповете, абонирайте се за канала за подобни ревюта и ви очаквам и следващия път.